сряда с настроение. Веселете се, граждани и гости на град Кърджали. Публиката също може да танцува. Време е за танци. Първото изпълнение се падна на танцов състав Китка към Народно читалище Христо Ботев, Крумовград, с ръководител Павлина Станкова. Те ще изпълнят хората Шумадия и дядовите Добреви 5 снахи. Yavaş yavaş gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Aşağıdan geçin mi? Аплодисменти!